Здравейте от CarsBG 11. Искам да ви напомня, това е нашия реален склад за основни консумативи на Kia и Hyundai. Масла, накладки, биелетки, по окачването, резервни части, дискове, накладки. Имаме наличности да реагираме веднага за K5, K8, за Palisade. И сега по-интересното от днес, от снощи, буквално доставка. Това е нашия сервис. Имаме доставка. Топла поръчка от клиент за Kia K8 скоростна кутия. Да видим. Ето. Умотали се, следно никога няма да се ползва. Чисто нова скоростна кутия за Kia K8. Пристигнала с нощ. Чисто нова, да зарадваме клиента. Идва трансформатора, така си. Скоро време ще зарадваме клиента. Реагирали сме максимално бързо. Въпрос на време, на път вече е изпълнена на 90%.